И здравейте хора, в днешния видеоклип ще правим рунтур на моята стая, но преди да започнем искам да щупите лайк бутона, да се абонирате за канала Миска банката, да се абонирате за Цветелин Гейминг, защото той гони 30 монета, а аз гоня 12, така че да, нека да започваме. Нали, тук си е вратата, там една рибка, дрехи някакви, чантата на брат ми за детската градина, програмата за училище. Тук имаме едната ръкавица на брат ми, тук нали столно и тук е неговата Funko Pop фигурка и сега ще кажете, това не е Funko Pop фигурка, ама е. Тук имаме алкохолните маркери на брат ми, които ги е съсипал. Да, тук има 500 000 книги, които най-вероятно никога няма да прочета. Тук са ми AirPods-та. Тук съм ги надраскал с един маркер. Да. Тук са ми картите на Fortnite, които мама вчера ми подари. Чакайте да оправя едно нещо. Ето. Така. Тук имам картичка от рождения ден, направена си. Е така. Тук имам кутията от телефона ми, който снимам в момента, Samsung. Не остана това тук. Тук ми е кутията на слушалките. Аз я ползвам това за пари. Да си слагам парите, аз я ползвам като касичка. Тук имам разни човечета. Тук имам календарчето за тази година, която според мен се мина ужасно бързо, но и много хубава. Тук имам такова. Кажете къде е картичка на Неймар. Тук имам на този футболист. Тук са ми комиксите. Тук нали ми е клавиатурата. Тук ми е Руби купчето, което не е с лепенки за щастие. Тук е моето произведение, което аз съм изобретил лично. Между другото, аз това наистина сам си го измислих. Тук имаме това дръвче за 4 лева от базара в училище. Тук ми е кутийката от Funko Pop на Серхио Рамос. Ето го, да го видите. По този начин. Тук ми е кутията от Funko Pop на Меси. Между другото, аз Меси хора, вече го имам и в EFC Mobile най-сетне. Купих си го. Тук имам това от ланчето, но с къса. Тук имам някаква кутийка, където съм си сложил някакви неща. Да, тук имаме тази звезда. Чакайте, че мама влезна. Тук имаме тази звезда от базара в училище миналата година, както и това беше от базара в училище от миналата година. Да, тук имаме едно фенерче, което си купих не от китайски мол, от едно магазинче. Там имаме един парфюм от Терко за рождения ми ден. Тук имам още един парфюм от миналия ми рожден ден. Тук имаме това слънче. Кога бях на Плевен си го купих. И тази фигурка падна за 5000-ния път. Готово оправихме я. Тук имам такова, чакайте. Зима, Коледа. Тук имам колекционерска монета на панорамата. Тук имам това на България. Тук всички знаем какво е това. Тук имам един жълът, едно кестенче, още едно кестенче. По другото кестенче съм написал Тихомир с един черен маркер. Съм надраскал, може да се види много малко на камерата. Та фигурка шафроне. Така ще остава. Тук имам тази кутия, къде съм си изложил някакви неща. Тук имам едно магниче на България. Тук имам още едно магниче и кутия на Дядо Коледа. И двете кутии са напълнени. Това не е магниче, то се лепи по този начин, но
Това го нямам вече и не мога да се залепи, затова съм го оставил тук. Така, тук имам едно магниче на Исус Христос и майка му. Ето го. Тук имам гела ми за коса. Тук имам още едно магниче. Да, хора, аз съм фен на магнитите. Тук имам още едно магниче на панорамата. Тук имам това. И сигурно си казват, това вече не е магниче. Но жестоко сте се объркали. Да, точно така. Това е магниче на стихотворението на Христо Ботев на прощаване. Нека да го оставяме тук. Тук имаме, тук имаме това. Това, между другото, е пепелник, но аз просто съм го служил за краса. Тук имам учебниците ми. Учебната имам още. Тук имам един часовник, който може би ми е твърде голям. Тук са ми очилата. Чакайте, че ги изпуснах. Тук имам някакво зарядно ясно за наквотка. Имам ето това. Ново на Исус Христос майка ми. Тук има такова. Ако чашата е на такава врела, да не стане нещо с покривката и просто това го слагам. Така. Сега. Тук ми е това. Клавиатурата. Тук ми е мишката. Тук нали ми е монитора и да. Тук ми е самия компютър. Тук ми е кошта за буклука. Столчето, якито. Тук ми е PlayStation лампата, която се повреди, не знам от какво. Тук имам 5000 кабели, колонката ми, Uno картите ми. Това бухалче за 8,50 от короната, което го купих. Да, тук имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 грамоти. Тук е моят папагал, тати го направи, аз пък го отцветих, това е на брат ми. Тати го направи, той го отцвети. Знам, че е грозен, ама. Тук това с боички просто драсках и се получи това и викам, що да не си го сложа. Тук ми е екипа на Меси и бутонките, т.е. стоножките, защото не са с шипове и това е с стоножки. Защото аз хода на футбол и това е понеделник и сряда, тогава няма да има видеоклип. Да. Тук имам това какво искам. Искам да знам какво има в космоса с повече от 30 капачета. Тук ми е чантата, тук ми е якито за училище, тук ми е готината шапка. Това е някакъв кабел, ще го сра просто е тук. Мали, чайки. Че си спудах телефона, тук имаме тази пушка, която ни подариха. Помпа. Тук има шах за рождения ми ден от Терко. За сега не съм го играл, защото преди играех шах малко, но сега не ми се играе. Може би утре ще изиграя една игра. Казвам само може би. Чайте, че не мога да затворя. Тук ми е стария шах и да. Да. Тук ми е кактуса. Чакайте. Ето ми го кактусчето. Готиния кактус, който си седи точно е тук на прозореца. Да, хора, аз много харесвам кактуси. Тук са ми 5000 чанти. Да. Дали тук ми е гардероба, стария гардероб. Ние в момента го използваме за играчки. По другото, че е да си обува обувките. Клаповците. Джапънките да си обува. Да. Тук е гардероба. Нали, тук са ми неща.
Ето ми е топката от Шампионската лига. Ето я. Доста готина е. И помежду другото, като казах топката от Шампионската лига, може да гледате видеото, в която я разопаковах тази топка. Да продължим. Нали, тук ми е топката, тук са ми всичките екипи на Меси, на Неймар, тениски, на Роналдиньо. Като казах Роналдиньо, в момента съм с тениската ми на Роналдиньо. Само Барса. Да. Тук са ми стоножките, тук ми е топката, тук ми е екипа на Неймар. Тук отгоре седи екипа на Меси, защото няма как аз съм на Меси. Но и да. Тук съм лепнал и то плакат на новите отмъстители, които вече са стари от 2000-та година. Тук са ми старите джапанки за зимата. И нека да скачиме тук гърд. Тук е зайка на брат ми, тук е климатичето, монополито. Тук е Христо Ботев. Христо Ботев 1848 роден, 1876 умрял. Тук това госпожата каза да го направиме. И викам. И аз го направих за 10 минути. Тук имам отново плакат на новите отмъстители, които пак казвам вече са стари. Тук имам автограф на Меси. Нали принтирано да има все пак. Нали тук аз, че е да остава дистанционното. Тук това са инструментите на тати, не знам, ще ги държи тук. Тук рисунката на Меси, която тати я направи. Тук то Меси аз го направих. Знам, че не е много хубав, но толкова. Има някаква коледна рисунка, която много ме мързеше да направя фона. Това е от приятела ми Цветелини. Да, още много рисунки. И да, хора, това ми е стаята. Его телевизора. Забравих също да ви покажа една картина. И да, вече това ми е стаята. Сега ще направя така. Ето го и глобуса е тама. Ето така, по този начин. И да, хора, това ще бъде от видеоклипа. Надявам се да ви е харесал. Щупете бутона, абонирайте се за канала ми с камънката, абонирайте се за Цветелин Гейминг. А от мен, чао!